Кашкавала се реже на гредички. Телешкото се почиства от ципите и мазнините, нарязва се на тънко и леко се начуква. Парчетата кашкавал се нанизват на шишчето по дължина. Около тях се навива телешкото месо. Соевия сос се разбърква с оцета и меда. Шишчетата се намазват с получената смес. Пекат се на плоча или грил тиган за 1-2 минути от всяка страна, като от време на време се мажат с места.